come on it. Твоите групи са малки, ударни ти отряди. Трябва да ходим после да въртим и до двата ореха. Определено на кеф тая. Коя кула вози майна, как минават, не знам. За друга локация. Да. А тема ще набоям с тази. Тох той идва на тренировка. Значи тук в ляво е за Бойко. Наляво. И тогава мислим, че от тук е заради шанс. Нещо се бях объркал.